Преди 20 години в една малка месарница в град Русе бе създадена любима на милиони българи марка. Създадена от Ивелин Бозмов, малката месарница стана месарска фабрика, която пази автентичния вкус на емблематични деликатеси и колбаси. Не случайно, днес в България има 28 магазина с много верни почитатели и ценители на качественото и прясно месо. 2024 година е юбилейна и по тази причина бяха организирани дегустации за приятелите и клиенти в различни магазини в страната. Водещи готвач на събитията бе Иван Звездев, който заедно с домакинските уреди на Philips приготви различни ястия. Настроението беше много весело и в това видео ще споделим с вас интересните мигове от месарница Бозмов в град Русе. 20 години вече магазини от месо и с месо и от други материали. И това е повода да сме тук заедно. Като заедно с Бозмов и Philips искам да покажем как местните специалитети се готвят по модерен начин. Имаме 4-степенно меню. Като начало ще започнем с приготвянето на едно много просто ядене. Наденица с яйца. Сега тази наденица е само от чисто месо. Полутлъсто свинско. Свинско месо, полутлъсто. Тя е емблемата на Бозмов, както някогашната. Аз вчера бях 6 часа във фабрика, проследих повечето специалитети, деликатеси как се правят и видях, че, както казват, няма шменти кепели, всичко е истинско. Тук с моя колега шеф Александров ще започнем правенето на бърканите яйца с наденицата. Запържваме я, и така в малко мазнина, за да стане по-вкусен този любим продукт. И после, като се позапържи, колегата помага, ще сложим яйца и ще опитаме. През това време бе показана технологията за пържене на домашни кюфтета в уред с горещ въздух. Има автоматични програми и сега избираме програмата за готвене на кюфтенца. Ще видите пред вас, за няма 15 минути са готови. Тук ще се пържат кюфтенцата, а ние сме изпържили повечко, за да може да опитате домашните кюфтета на Бозмов. 20 години вече сме заедно тук на пазара, не само в Русе. 28 магазина станаха, навсякъде хората ги приемат много добре. Дегустираме, докато разказвам за другите чудеса, които сме донесли. Колегата ще мине пред вас, да може да опитате от кюфтенцата по домашната рецепта от кайма, прясно свинско месо, качествено, а пък аз продължавам тук с запържването. И докато чакам да се озлати нашата наденица, ще ви покажа как се прави телешко варено в мултикукър. После ще обърнем внимание и на пържолите. Това ни е менюто днес в програмата. Защото човек, когато опита нещо, после знае да си го купи или да не си го купи. И това е целта, да почерпиме за рождения ден на Бозмов, веригата магазини и фабрика за месо. Телешко варено в мултикукър. И така, за телешко варено месо, в случай го правим в по-малка версия, в смисъл с по-малко парченца месо, иначе телешко варено е парче месо, едро нарязан, кромито, морков, домати. Тук при кукъра ги слагаме като нещо много важно за крехкото месо, особено за телешкото. Първо трябва да се посоли. Така че аз съм го мариновал с сол, с пипер и малко мазнина. Мазнината какво прави? Един филм, който предпазва от съхнене и допълнително ускорява процеса на крехкото месо. И всички тези продукти ги слагам в мултикукъра. Имаме, както казах, картоф, целина, глава целина, листа, малко домат, морков. Черен пипер, дафинов лист. Това са продуктите за една от топ 5 любимите супи на България. Като ги залея продуктите с вода, слагам, както казах вече, подправките. Дафинов лист, така, пиперна зърна. Междувременно усещате аромата на пържената наденица на тиган с яйца, една супер закуска. Мултикукъра има много програми, в случая го затваряме. Това е всъщност готвене под налягане. Той може да готви без налягане, бавното готвене, може да пече. И като се включи, той започва да си готви
И тук се настройва програмата за готвене. Сега ще започнем да опитваме готовото телешко варено, което му отнема близо 40-45 минути. След малко кюфтенцата са готови, вие ги опитахте, затова ви ги показваме. И любимите на българина пържоли, свински вратни пържоли, кой ли не ги обича, в ерфрайера с една уникална функция. Ето, заповядайте, сега ще донесем още от супичката да опитате телешкото варено. Така, да може да опитаме. Ето, заповядайте. Разбира се, за нас е чест. За да се върнем на пържолите, които сега ще нарежем, за да ги видите. Стават за 12 до 15 минути. Питахте ли от супата? Ето. Благодаря, радвам се и на мен ми харесва. Сега пържолите ще ви ги покажа как изглеждат. Нарязани и току-що изпържени с тази магическа сонда. В същия принцип. Посоляваш, чакаш една вечер, за да станат супер. Ето я. Перфектната сърцевина, сочност. Това е тънкостта в готвенето, да знаеш температурите, така че месата да стават 12 минути на 200 градуса. Така, кой не е опитвал? Сега почваме дегустацията на яйцата с наденица, за да я опитате, да знаете какъв е нейният вкус. Кюфтенца опитахте ли? Да. Пържените без мазнина. Натурално на въздух. На въздух пържени. Колко интересен стана живота. Чакай само момичицето да не го опариме. С някоя пържола. Че ще ни запомня, ма не е добре. Така. Сега ще заредя една доза от пържолите, за да ви покажа как се случва процеса. Така. Казах вече, мариноването е много важно. Една вечер да отлежат пържолите. Сол, пипер, малко чубрица. Тук по русенско чух, че чубрицата много я цените и аз я ценя. Обаче има райони, дето я ненавиждат, колкото и да ми е странно. И каза, стига с тази чубрица. Стига, това е въпрос на вкус. Сега, какво правим? Набождаме с иглата, сондата така наречена, месото. И това всъщност е магията. От тук насетне въздушният фритюрник сам преценява как да процедира, като интересното, че нищо не се стопява. Всичко си остава така цяло, както сме го сложили. Тук си има едно улейче, в което се слага жицата и се пуска програмата за пържоли. Наденичка ли? Взимайте от кюфтенцата. Сега ще нарежем още от пържолите. Така. И останаха кремвиршите. Колега, може ли да помогнем с кремвиршите да опитат нашите гости, докато аз се занимавам с другите задачи? Може, ако искаш с това да вадим, ако искаш нещо друго. Ето ги кремвиршите, ето тавичка, виличките са тука. Айде, това е въпросът. Светлио, има ли една решетъчна лъжица в твоя ръкав? Тя е там обаче. Сега ще дадем лъжица. За да опитате кремвиршите. Значи, господин Бузмов на внучката си още на 9 месеца и даде от кремвирша. Той не се притеснява и аз вече не се притеснявам. Вчера гледах 2 партиди как се сготвиха. Много интересна технология. Месо, мисля, че беше плешка. Плешка. На 100%. И 100% какво? Плешка. 100% плешка. Да. Така както се прави кремвирш. Без соя. Целта не е да лъжим хората, а целта е да държим на здравословната кухня. И сега ще опитате кремвирш като от едно време, когато се спазваха рецептите. Ето. Аз клечки да взема. Ето. Клечки. Да, като свършат. Така, ще опитаме кремвирш. Сега ще спуснем, а ти можеш ли да спуснеш пържолата, че аз не я виждам. Завърти този фраер. Тези кюфтета са готови. Успяхте да наготви не малко материал, което е добре. Сега шефа ще покаже как се правят пържолите. Я върнах.
Стана ли? Пускаме пържолките. Така, пържолите тръгнаха. След 12 минути ще ги видите как стават. Ще нарежем още. Има още една пържола готова. И в общи линии това е. Има богато разнообразие от местни деликатеси. Но са естествено. И са истински, това е целта. Господин Бозбов не прави компромиси, държи на качеството, храни семейството си, а не като някои други бизнесмени продава едно, ма си купува от другото. Ето така протече дегустацията на специалитетите и на прясното месо в месарница Бозмо в Русе. Пожелаваме още много успехи на целия екип на фирмата, здраве и много нови, доволни и сити клиенти.